с която за 12 месеца вече имам свалени 54 кг. Здравейте, казвам се Петя Николова и съм на 50 години от България, София. Моето пътешествие към промяната започна точно преди една година, благодарение на доктор Хасан, който направи моята процедура за намаляване на стомаха, с която за 12 месеца вече имам свалени 54 кг. Това, което мога да препоръчам на всички, които са тръгнали по този път е много хубаво първо да анализират цялата информация в интернет, за да могат да изберат правилното място, правилния лекар и правилния екип, който да направи тази промяна. За мен като човек, който професионално се занимава с анализ на риска, мога да кажа, че успях да намеря най-добрия лекар в Турция с най-добрия екип, най-добрия координатор Джавид Анари, които направиха тази промяна възможна за мен. За всички, които се интересуват за този вид манипулация, той е абсолютно безопасен, абсолютно безболезнен и човек може да се възстанови в рамките на 4 дена след манипулацията и да се върне обратно в България без да има никакви проблеми. Съвета ми към всички, които имат проблем с теглото, имат проблем с затлъстяването, да не чакат, да не се колебаят, а да вземат решение, да се свържат с Джавид Анари и да успеят да направят промяната, която е необходима за всички нас, за да можем пълноценно да живееме, да се наслаждаваме на живота, да се радваме на семействата си, да пътуваме, да се усмихваме. Не се колебайте, не чакайте, не се опитвайте да правите промяната, когато това не е възможно сами да направите. Намерете страницата на доктор Хасан, свържете се с Джавид Анари, тя е един ангел, който ще бъде до вас през цялото време, както и през целия период след оперативен, на който вие може да разчитате на нея и на целия екип, винаги по всяко време, 24 часа в денонощието. Затова всеки, който има нужда от информация, може да влезне във Фейсбук страницата на Стомашен ръкав, където да зададе своите въпроси или първо да потърси всички видове въпроси задавани и цялата информация, която е налична. Дерзайте, радвайте се на живота и знайте, че има лечение за вашата болка.